Здравейте, приятели на Биорезонанса! Добре дошли отново на моя YouTube канал. И днес имам невероятна новина, с която вярвам, че ще зарадва много от вас. Имаме си Златен петък, промоция за Златен петък. Много компании дават отстъпки за черен петък. Компанията, с която работя, дава за Златен петък. Какво се изразява тази промоция? Всички продукти на компанията, уредите от системата на Web Wellness, моя любим Life Balance, който се грижи за моето здраве, който връща баланса в моя организъм, компактния Life Expert 3, с който ние можем да правим диагностика на организма си, получаваме доклад само за 25 секунди, получаваме 25 страници доклад. Невероятно. Малкото бижу Life Beauty, което е предназначено за нашата красота. Естествено няма как да пропусна и този, който се грижи за качеството на нашия въздух, Life Air. Имаме и още продукти, които не мога да ви покажа в момента, но Life Water, уреда, с който ние имаме най-хубавата вода, най-полезната за нашия организъм, и естествено Life Animal, уреда за нашите домашни любимци. Всички тези уреди вие може да закупите на стандартна цена до 23 ноември, дори до 27, но за това малко по-късно, но до 23 ноември, ако вие закупите един уред, да речем, вие получавате половината от неговата стойност, обратно като кешбек във вашия профил, и в периода, слушайте внимателно, от 24 до 27, вие може да се закупите втори уред, или ако искате същия уред, вие може да си ги закупите, като използвате тази отстъпка. Отстъпката за кешбек важи само за периода 24-27, но хубавата новина е, че ако вие до 23 не направите покупка, дори на 24, на 25 и на 26 вие може да си купите един уред, да получите отстъпка, която веднага 5 минути по-късно вие може да използвате. Така че реално погледнато, Златния петък продължава до 27 ноември включително. Тук е много важно да споделя, че трябва да имате две поръчки. Първата, отново повтарям, трябва да бъде не по-късно от 27, за по-добре да бъде до 23, а от 24 до 27 в този период трябва да пуснете втората поръчка. Естествено, когато ние купуваме еднакви уреди, примерно един баланс в първия период и един баланс във втория период, тогава е ясно, получаваме 50 на 100 отстъпка от цената на втория баланс. Как стоят нещата обаче, ако купуваме различни уреди? Ако, примерно, се купим Life Expert 3, който струва 1401 евро, ние ще получим отстъпка от 700 евро в кешбек баланса ни. Във втория период на промоцията може да си купим бюти, което струва 546 евро. Тогава ние за покупката на бютито може да използваме половината от сумата, или това са 273 евро от нашия кешбек баланс. Ако ние не го изчерпим до 27, той просто изгаря. Но в рамките между 24 и 27 ние можем да си купим един Life Air, да речем. Тогава отново ползваме до 50% от стойността на този уред. Защо до? Защото ние максимално може да вземем половината отстъпка за уреда, който купуваме отново, но ако нямаме толкова кешбек, просто отстъпката ще ни бъде колкото е размера на кешбека. И така, мога да го кажа и по друг начин. Ако се купувате два уреда или няколко, във втората поръчка вие ще ползвате до 50% отстъпка от уредите или до размера на кешбека. За кого е тази промоция? Тази промоция естествено е за хора, които вече имат уреди. Старите партньори, поздравления за всички. Сега е момента да се възползвате на доста по-преференциални цени от продукти на компанията, които така или иначе вече сте ги набелязали. Ако имате някакви въпроси, може да ги оставите отдолу в коментар, за да ви отговоря. Тази промоция е изключително подходяща за нови партньори, хора, които нямат регистрацията в системата на Business Process Technology и искат да се закупят няколко продукта.
Повтарям няколко. Скоро имаше промоция, при която може да се вземе един продукт и после да се вземе отстъпка за същия продукт. Тук нямаме ограничения в броя на продуктите. Реално погледнато, вие може да си купите един Life Expert и примерно едно бюти и да си вземете още 3 продукта със стойност 50%. Примерно 2 баланса и един Air, да речем. По този начин вие ще покриете цялата продуктова гама, която ви е необходима във вашето домакинство за качествена поддръжка на вашето здраве и на вашето семейство. Комбинациите могат да бъдат произволни. Това, което ви препоръчвам да направите, направете си един списък със стойности на продуктите, разделете го на две и се опитайте максимално да направите равни поръчки. Примерно в едната, ако са 1700 евро, в другата да са 1750, примерно. Така че това е най-добрият вариант, за да се възползвате от най-добрите отстъпки. Специално за нови потребители, такива, които отдавна следят моя канал, които наблюдават информацията, която аз им давам и все още се притесняват да направят последната стъпка. Сега е момента да се регистрирате. Ще оставя отдолу линк за безплатна регистрация. Вие имате достатъчно време да влезете, да разгледате. Ако искате, може да се свържете с мен. Ще оставя също така и контакт, телефона си за обратна връзка, за да ви дам най-добрите насоки за това как вие може да се възползвате от тази промоция. И естествено, точно за тези хора ще има и подарък. Няма как да няма личен подарък от мен. Това е безплатно обучение и една или две, според това как се разберем, допълнителни лични консултации от мен за това как да използвате цялата система, възможно най-ефективно и да ви дам един невероятен старт по пътя на вашето здраве с системата на Web Wellness. Очаквам ви и до нови срещи. Сега е момента да инвестирате във вашето здраве. Пожелавам ви да бъдете здрави и до скоро!